Така, вече се намираме в Ирландска бомба. Понеже човек по мен иска да бъде снима много. Ето го. А тук, тук се намира човек, който е готов. Така, намираме се в Ирландска бомба. Нашия приятел, който иска да бъде сниман, кажи им Бермелин! Да, Бермелин! Танка 10 лева. Не знам. Но все пак господина ще моля кючи се да види. Не знам какво искат от мен тези хора, само ме ебават. Ето този човек се е поръчал. 10 лева там хора, Лъже! Всичко е поръчал! Мета на живо! Господин Кръстев, тук е евреин, това е. Казва, че господин Кръстев е евреин. Той се опитва да ми каже, че съм си купил нещо от една компютърна игра, но всъщност не съм си купил нещо, той просто не е бава. Аз мисля, не е бава, бъзика се твърда с мене и се подиграва и това е. Така, така, това ли се е лъже? Този човек, който твърди, че нищо не си е купил, не си похарчил свой 20 лева в тази игра. Свой 20 лева в игра. Оправдание? Какво? Оправдание имаш? Какво оправдание да имам? Няма кой да се оправдавам, аз си казвам истината. Показваме! Той 20 лева в една игра! Добре, аре тук да го докаже господина там, дето си купил, дето не иска да го снимат. Аре да го докаже, има ли? Всичко е лъжа! Thank you.
където си набирали пиво. Лижа! Лижа ти ли пиво? И след това се въртваме. Вижте време да си там. Петата цигара с линз. Петата цигара много вкусна. С страхотен кокион. Браво! Браво! Много, много оригинално изпълнение. Ей, тук съм те фанал. На мен е шапката ми е много годна. Шапката може да е моя... Шапката ми отива. Шапката ми отива. И аз съм горд. Беше и аз се пръчам Богдан, господин Миланец съм тук. Чести се не е прекалено, прекалено гурно. Да, сметката ни дойде. Сметката е... Да. Какво може да бъде? Ние оставаме 79. Да, бъжиш! Къде? Подбаква. И това е сметката. Само господин Бернер ще я подреди. Да, сега ще подреди. Нека е елегантно да става. Айде, чао, клуб, къде е? I'm here. This is my cool cap. Cool cap. My name is Boris. What's your name? Boris. What's your name? Video. Yes, it's a video. What's your name? I'm Boris. I'm Boris. I'm Boris. Nice to meet you, man. Give a fuck, Boris. You're a fight, Boris. Come on, Boris. Okay, nice to meet you, man. Nice to meet you, Boris. I'm just like, am I supposed to stop all these? Sure, there's no Boris. These two guys, one is from England, the other guy is from Scotland. I like these countries. Yeah, but... To live in Bulgaria is piece of shit. Show me some ID. I don't believe you're Boris. Show us some ID. I don't believe you, Boris. These two guys know me. No. What's your ID? I don't believe you, Boris. Okay. Well, how do you Той know ми иска лично за карта. Сега ще му покажа лично. I'm my Boris. Снимай. Hey, let me check. Right, hold on. Чакай. Чакай. He wants my ID. Yeah, no, it's fine. He will... It's fine. Let go! Let go! No. If you don't want to let go, I will stop. Okay. No, you don't. Please stop shooting. No, you don't. I'll fucking do you for that. I'll fucking dare you. No. Alright. Would you please leave? Alright, sorry, mate. Please. Right, come on, the girl's trying to expand. Please. Let go. Please. Let go. Right, I'll prove. No, it's his phone. My guy will film me. Yes, it's his phone. No, leave him in. Please, man. Ашо. No, my man will show. Ашо. Hey, fucking leave me, boy. What do you want? I don't know. Fucking leave me, boy. Morris, please. Who the fuck is Morris? Jesus.
Okay. There is no telefona malo padna, sažem. Ostao cash. There is no camp here. Please. Кешо я. Thank you. Как? No, my head is not mine. Ещё что мой? No. Снаги. It's him. No, no, he's one some ha. He was a ha. Okay. Okay. Let's go. Give me a ha. No. Have a nice night. Okay. Have a nice night. I'm shooting him. I'm shooting him. How we? I'm shooting him. I'm yeah. Boris. He's Boris. You're Boris. I'm James. Yeah, James. James. This is James. You'll James. Never find me again. Nice to meet you, James. I respect. Nice to meet you. I respect Scotland. I respect the Scotland. The Scottish people too. The Scottish beer. I respect the Scottish beer. What's in ours? I respect you. I respect you. I'm fucking in my test, man. Do you know what I mean? Hmm? Do you know what I mean? I like that fucking. Okay, okay, let's go, let's go. Easy, easy, easy. You're a cool guy. I see. Fight yourself in your hat. I see you're a cool man. What's your name? What's your name? Cooler. Cornflower. Cooler. I respect you guys. I'll see you later. We will return after 10 minutes. We have a great night tonight. Great night tonight. Let's go, guys! Hey. Сега сме се насочили. Не. То път отиваме. Отиваме някъде. Отиваме към ирландския път. Да, е така трябваше да застана. Така, отиваме към. Не. Не, до сега. Свършихме с ирландския пъб. Свършихме. Да, до сега бяхме в ирландския пъб. Сега отиваме в рок н рол. И какво ще правим там? Това е въпрос. За съжаление. Тоест, за щастие знам всичките песни, но за съжаление ми се е развалил гласа и ще трябва да кашем и да пея. Това е нещастието на скрития талант на. Така, камера на човешо! Рок-н-рол! Трябва да бъдем приятели! Честите нова година на всички, да сте живи и здрави, едно специално послание от Rock and Roll за новата година, да имате много здраве и късмет. И честито на имениците, естествено.
е готов. Рамштайн, аз съм Кьон! Come on! Come on!
Идем към Рокки Рок. Здраве! Се приви. Къде ходиш? Здрасти! Кой си ми ти? Може ли правилно да снимаш? Моля? Правилно ще не ме снимаш. Това обществено място имам да право да снимам навсякъде. И аз сега ще ти към плит. Моля? Сега ще ти към плит. Извикай! Извикай! Викай! Викай полиция! 112! Добре. Тук някого ми прави снимки стандартно, ако обичате да избрате патрул. Дай да, да им кажа къде са. Рок-н-рола. Рок-н-рола, граф. Кажи KFC, дай да им кажа. Дай да им кажа къде са. Рок-н-рола. Граф Габирауди. Гарибауди. Дай, дай да я кажа. Можете ли да говорите? Да. Дай, дреш, дай ще кажа. Граф Гарибауди. Нарните ми пръста. Тука си, който няма да се взема. Нарните ми пръста. Моля? През който ми нарните пръста. Дай да кажа къде сме. Не, вие ме докоснате и ми наредите пръста. Добре, дай да кажа къде сме. Граф Гарибалди. Жубата. Нали? Пръста ми наредите. Добре, къде се намира? Ай, може и тоя пръста ми е шупен. На граф Гарибалди се намираме. Има човек в тежко състояние. Моля, пратете до линейка. Няма нужда от линейка. Просто той ми докосне и ми ще попреща. Моля, пратете линейка на граф Гарибалди. Искаш пари, ще ти дам. Ела с мен. Подлини ми пръста, човек. Подлини. Кой пръст? Подлини. Кой пръст? Ето, подлини. Малки. Да. Боли ли те? Страшни болки получавам тук. Добре. Колко пари искаш? Колкото... 20, 30, 50. Колкото... Колко искаш? Кажи. И казвам, че страшни болки. Това е чупен пръст. Добре. 30 или 50. Колкото... Няма защо и колко... Ела с мен, имам пари в дискотеката.
жената държи чантата, от чантата са парите. Удари ме. Добре, идваше сме. То съм явни билини и шупени жени и нове. Tell me what exactly you want. You want money. You want money to fix this thing, right? 20 euro, right? Let's go. Ей, от тука пати, ай, изчезо от тука ти! Изчезо от тука, бе! Айде! Абе, изчезо, бе, чуш, какво ти казвам, бе, човека! Айде, бе! Айде, бе! I don't know.